Правя прекъсване, за да благодаря на всички вас, които допринасяте за развитието на канала. Вие вдъхновявате мен да вдъхновявам вас. За тези, които са нови и харесват това, което правя, но все още не са се абонирали, ще се радвам да го направите, за да градим осъзнатост заедно. Благодаря ви! Здравейте и добре дошли в новия епизод на подкаста Автентичност. Аз съм Георги Йорданов и днес гост ми е Кристина Костова. С нея основна тема на подкаста ще бъде свързана с астрологията. И Кристина, с Кристина доста дълго време се разбираме да запишем този подкаст. И причината да я покани, и това е първият епизод на тази тема, е, че във времето аз съм работил с нея и знам тя колко добър професионалист е в това, което прави. Вие ще осъзнаете тя колко се подготвя и колко в дълбочина разглежда аспектите на астрологията и как всъщност те могат да бъдат в ваша полза. И този епизод е едно такова естествено продължение на епизода, който е предишния, който направихме за Human Design. И идеята на тези епизоди е да може да използвате и Human Design, и астрологията, както днес ще разгледаме, като инструменти, които да ви помогнат да опознаете по-добре себе си. Здравей, Кристине! Радвам се, че днес и тук и ще имаме възможността да проведем този разговор. Здравей, Георги! Много ти благодаря за поканата. Да, имах съпротива да дойда, както спомена, от нейни време да се случи, но много ти благодаря за поканата, за мен е чест. Да, искам да започнем от там, нали, това, което е, че ти си госта до сега, който със сигурност ми е изпратил най-подробна структура на това как може и как да се случи под подкаста. И това от нашата съвместна работа съм виждал ти колко добре се подготвяш и колко задълбочено се подготвяш по време на твоите консултации. Те прожават сигурно час и половина-два. То е информация, която е изключително полезна. Да, изпратил го не за друго. Исках да дам отправни точки, за да може да ми кажеш дали това, което аз представям като полезно, наистина ще бъде полезно да го говорим. Иначе така е, времето за мен отделя максимално време според това човек, какво има нужда да си... Да, ако и от опитът с хора, и от твоята лична перспектива, откъде е добре да започнем за темата с строгия? Кое е първото понятие, което да разгледаме, като да зададем отправна точка, което ще ни помогне да дадем повече стойност? Смятам, че е най-добре да обясним какво е това рождена карта или така нареченото натална карта, за да може хората, които не се интересуват, да добият някаква представа. Идеята на така наречената натална карта е, че това е отпечатък на небето, на планетите, в момента, в който човек се ражда, в точния момент. Тоест, тук взимаме и часа на раждане на човек. Тази карта представлява, за да може човек да си я представи, тя представлява един кръг. Този кръг е разделен на 12 части, като парчета от торта, триъгълничета. И съответно всяко едно парче от този кръг отговаря за различна сфера от човешкия живот. Тоест за физическото тяло, за материалните притежания, за социалния кръг, за партньорствата, за професионални аспекти, т.е. колко може да се развива, как може да се развива, в кой би бил добър и така нататък. Всяка планета съответно попада някъде в този кръг. Ако смяташ, че трябва повече да обясня, дай насок. Да, това е окей като начало и да. Съответно в това кръгче са позиционирани планетите и тези планети са свързани помежду си. Те си взаимодействат по някакъв начин. В астрологията има разделение на знаците. Съответно 12-те знака, всеки знае за тях, предполагам всеки си знае зодията, независимо дали се интересува от астрология или не. Знаците се делят на 4 стихии. Това са огън, въздух, вода и земя. Тези стихии отделно се разделят и на мъжки и женски. Защо го обяснявам това нещо? Защото първоначално, когато аз видя картата на човек, който е дошъл при мен, това, което прави много ярко впечатление, дали примерно ако при мен срещу мен има жена, на която обаче планетите, разположенията в картата са концентрирани в мъжки знаци, в мъжки енергии. Това има значение от гледна точка
че все пак ние живеем в материален свят. Тоест, ти се раждаш, имаш житейски път и се раждаш с определен пол. Когато има концентрирана мъжка енергия в женска карта, това води до предизвикателства, особено в романтичните взаимоотношения. Сега, за да стане малко по-ясно, го обяснявам така. Мъжката енергия е свързана с решителност, самоувереност. Тя е ориентирана към действието, към бързина, към разум, към логика, към търсене на решение на проблемите и така нататък. Докато женската енергия е свързана с това да забави нещата. Тя е много по-интуитивна. Тя е насочена към това да съхрани това, което, с това, което разполага, или да го умножи по някакъв начин. И обикновено жени, които имат концентрирана мъжка енергия в картата си, те се справят страхотно, кога стана въпрос по отношение на професионалната им реализация. Там, примерно, те са много амбициозни, решителни, отстояват своето, нямат проблем да влизат в конфликтни ситуации, да разрешават проблеми и така нататък. Когато обаче става на въпрос за отношенията от романтичен характер, това вече става малко предизвикателно и обикновено жената го чувства, че мъжът не е достатъчно мъж, че тя винаги попада на пасивни мъже, на мъже, които не инициират, не водят, и тя винаги трябва да е движещата сила и да носи другия на гръб, или тя да носи цялата отговорност за това връзката да се движи в някаква посока. Доста като усещане е натоварващо. В един момент човек може направо да се обезвери, че може да срещне някой подходящ и че един вид това му е. Това е драснато, няма как да намери такъв човек. Има начини, по които тази женска енергия да се засили. Или поне когато говорим за любовните отношения. Нека тая енергия да се проявява навън. Тя реално носи позитиви. Но когато става про интимните отношения, начинът, по който може, примерно, тази енергия, женската, да се концентрира, да стане повече, да стане по-водеща, така да кажем, има няколко начина. Единият начин е жената да отделя време за по-бавни дейности. Такава дейност е йогата, медитация, но то на теория е много лесно да се каже така, обаче ако ти си човек с много мъжка енергия в картата си, йогата и медитацията обикновено не работят за теб. Тоест, това е нещо, което ти не можеш да си успокоиш съзнанието, не можеш да влезеш в това състояние, и така като съвет не е достатъчно. Друг вариант, по който може да се случи с малки крачки, дори да не упражняваш тази форма, тоест да не е йога, да не е медитация, може да си отделяш време в ежедневието, в което да правиш нещата бавно. Да не гониш някакъв срок, някакъв план, да не препускаш между ангажиментите, да си оставяш време, в което наистина да се опиташ да забавиш нещата, да усетиш себе си, или да се отдаваш на дейности, които са свързани с повече вглеждане в детайла, по-бавни действия. Това може да бъде градинарство или грижа за цветя, може да бъде някаква форма на изкуство, свързана с ръчност. Може да е свързано с това да готвиш. Да готвиш нещо, обаче не да бързаш, да гониш срокове, да го направиш, за да се нахраниш, ами да го правиш с идеята да се наслаждаваш на процеса, да отделяш внимание, следващия път да искаш да го подобриш. Тоест, да искаш да надградиш това, което имаш. Да го... Да, примерно имаш рецепта за нещо, тръгваш да я правиш. Ако ти вникваш в процеса, реално следващия път можеш да добавиш нещо или да промениш нещо. Нали, това е свързано с женската енергия. Ти разполагаш нещо и го умножаваш или го правиш по-добро от това, което е. Тоест, принципа. Принципа, да. То идеята е да се работи, да се развива самия принцип на женската енергия. Всяка форма на изкуство, свързана с женската енергия. Дали ще са танци, дали ще рисуване, дали ще нещо свързано с музика и така нататък. Сред природата, време сред природата, но така сам. Или да прекарваш дълго време да вземеш продължителен душ или вана. Това също, защото земните женските енергии, свързани с земята и с водата. Всичко свързано с тях,
реално я засилва. Другия начин, по който изкуствено можеш да си помогнеш, е чрез хората, с които общуваш. Ако ти се обградиш с, в случая, нали, говорим за жена с мъжка енергия, за мъжа е по същия начин. Ако се обградиш с жени, които са с по-силна женска енергия, това ти помага. И много често съм забелязала, че когато имаш повече мъжка енергия в карта, ти избягваш такива жени. Ти по-скоро общуваш с мъже. Там е по-лесна комуникацията, там нещата се случват по-бързо и като цяло се чувстваш повече на място. Затова, нали, казвам, това е нещо, което целенасочено правиш. То не се случва естествено да общуваш такива хора. Да, т.е. първо го разбираш, че това при теб е така, и след това започваш да правиш осъзнати действия. Да, защото за мен астрологията всъщност това помага, когато искаме да се самоопознаем. Ти виждаш неща, които по някакъв начин може да са ти в сляпата точка или да не отделяш такова внимание. Т.е. да не смяташ, че това е причина за нещо. Да, точно тук искам да отворя тази скоба за, нали, глобално за астрологията, защото аз бих се определил като доста логичен човек и, нали, и до момента не бих казал, че разбирам, нали, логическия принцип за астрологията. Нали, на какви факти стъпва цялата тази наука, но аз го поне моето възприятие е такова, че аз го виждам като архетипи. Нали, всяка зодия разглеждам като архетип и това, нали, и това разделение на тези 12 сектора ми дава възможността да видя в различните сфери кой архетип е застъпен за мен. Нали, не знам дали нещата се случват по този начин, но ми помага да си нареда моята картинка. Опростено, може и така да се каже, но не е точно така, защото астрологията, първо да отговоря на това, което каза, че ти си логичен човек и се опитваш да си го обясниш, защото астрологията не виждаш на каква логика стъпва. Аз също съм доста логичен човек, но едновременно с това съм и доста интуитивна. Виждала съм ти карта, ти също. Просто ти стъпваш на логиката, защото ти е по-лесно ти е да боравиш с нея. Астрологията всъщност за мен е материалното изражение на това, което чувстваш. И начина, по който действаш. И съпротивите, които имаш. Защото ако ти го познаваш, ако можеш да го разчиташ, ти го виждаш къде е. Това, което каза за секторите, да, всеки сектор отговаря за определена сфера от човешкия живот. Всяка планета отговаря за определено. То отново е сфера, но не точно. Примерно имаш планета, която отговаря за това как комуникираш, как мислиш. Тя може да ти е в дом, който е насочен към семейството. Нали? Но тази планета може да е в взаимовръзка с планети, които отговарят за други неща и с други домове. Така че то се разглежда винаги като цялост. Като структура? Точно така. Като взаимовръзки. Никога не се гледа едното разположение самостоятелно. Да, защото сме свикнали, нали, от този хороскоп, който е на Алена по BTV, да видиш там колко звездички имаш днешка срещу твоята зодия и да е това. Да. Това е до някъде причината хората да не вярват в астрологията. Нали, защото как е възможно това, което пишат за зодия, просто че толкова хора се раждат по това време, то да отговаря за всички. То не е така. Нали, ти не си само зодията си, ти си още доста неща, които правят нюансите и големи различия между хората, като цяло. Но при всички случаи, за да дам някаква яснота за нещата, за които говорим, ще изпадам в конкретика, за да мога да дам някакъв пример. Но това не важи в контекста на конкретна карта за конкретен човек. То е нещо като. Нека така да го обясним. А ако сега тръгнеш да се интересуваш от астрология и да учиш, да, ти ще учиш на парче. Ти ще учиш всеки дом за какво отговаря. Това, което спомена, всяка планета за какво отговаря. Но в един момент вече ще трябва да научиш как да ги свързваш нещата. Така че ние сега може да разгледаме, да дадем примери на парче, но идеята е човек да отиде или при човек, който разбира, или ако той разбира, да погледне нещата в цялост. Да може да си навържи цялата система за себе си. Абсолютно. Да. Това е много важно. И според мен това прави добрите астролози. Добри. Нали, да могат да ги направят тези взаимовръзки. Мога да ти дам един пример с мен, за да разбереш. Примерно,
моята карта е така, такива разположения имам, няма да изпадам в супер голяма конкретика, защото това не е важно за примера. Представи си, така, моята карта едновременно е много интуитивна и много рационална. Когато имаш такава осна, много интуитивен човек и много рационален човек, това като цяло е малко противоречие, защото това са две качества, които са на една линия противоположни неща. Ако едното е силно, другото трябва да е леко в излишък или в недостиг. Uh-huh. И обратно, те са свързани, но са тотално различни. И преди 10-на години, тогава не съм се занимавала толкова сериозно с астрология. Въобще не се чувствах добре от това нещо. Защо не се чувствах добре? Защото, представи си, влизам в някаква ситуация, каквато и да е. Аз имам някакво интуитивно усещане за нея, но започвам да я рационализирам. Mm-hmm. Да я рационализирам супер много. И при мен допълнително има един Сатурн, който е на асцендент. Когато имаш такъв Сатурн на асцендент, това ти прави много черноглед. Какво означава това? Това означава, че имам някакво усещане, то е кратко. Интуицията, тя е нещо неуловимо, в смисъл супер бързо. Ако не го хванеш, не го хващаш. И съответно имаш рационалното, което обаче е вече факти, логика, аргументи, анализ. И когато слушаш черногледството, това е в един момент доведе до така, при мен поне, да не мога да премина към някакво действие или да искам винаги да се презастраховам. Може да вземеш решение. Не, дори да взема решение, аз винаги много се презастраховам. Защото рационалното ми е свързано с черногледството. И аз започвам супер много да си измислям някакви даже такива ситуации, които са невъзможни да се случат, но аз искам да се презастраховам за тях. Давам ти съвсем нормален пример, защото това е свързано и с ежедневието. Имам, примерно, днес да свърша три неща. За две от тях трябва да съм абсолютно точна. Тръгвам за там. Няма никаква индикация, че аз ще закъсня. Но аз тръгвам, примерно, половин час по-рано от това, което ми е необходимо, за да се презастраховам, ако случайно случат всякакви неща. Транспорта ми не дойде. Има, примерно, някакво задръстване. Не мога да открия адреса, въпреки че съм го проверила. Тоест неща, които в един момент те напрягат супер много и са абсолютно ненужни. И това идва от това противоречие, плюс Сатурна ми на асцендента. Сега, обаче, това е един момент, който смятам, че астрологията много може да бъде полезна на хората и тя е свързана с това, ако познаваш картата си или се консултираш човек, който може да я разчита доста добре, можеш да се опиташ да изманипулираш съзнанието си. Имаме ги тези интуиция и разум супер силни в моята карта и черногледство, обаче аз не мога да живея така. Не ми е окей. Можеш да си вземеш това, което аз направих. Аз вземам си рационалното и го използвам. И всъщност, преди 10 години това много ми помогна. Това, което направих, беше... Казах си, че така не може да продължава повече. Взех един лист хартия и си казах, продължение на един месец ще записвам всяка една ситуация, в която аз смятам, че нещо ще се обърка или че няма да се случи така. Както, примерно, очаквам или планирам. Когато мина той един месец, тук ползваме силната страна на разума. Аз видях, че по-малко от 5% от всичките случаи въобще нещо наистина осезаемо се объркало. И понеже на мен рационалното ми е силно, аз виждайки го като цифрово изражение, това ми носи спокойствие. Имаш доказателство. Точно така. Аз го виждам. И понеже в случая това ми помага, за да мога следващия път, когато имам усещане за някакъв лош сценарий, да го потисна. Защото вече имам аргумент. Аз съм го видяла. То не се случва. В най-лошия си вариант – никога. А в по-объркан вариант – много рядко. Тоест, за едни 5% защо да си хабя толкова емоционалния ресурс да го мисля. И съответно, взимаме го това нещо. Обаче, сега, остава момента с... интуитивната част. Интуицията като цяло, особено ако човек се интересува от астрология и от всякакви езотерични учения, е много силен лост, който можеш да използваш, за да се движиш безпроблемно в живота си. Защото това ти е вътрешния глас и това е супер сила, която всеки има. Въпросът е колко я използва и колко тя му е активна. Тоест колко може да се вслушва в нея. И всъщност след като направих това нещо, исках да направя нещо и за интуицията си. И тогава отделих още един месец, в който това беше по-трудно. В интересна истината, в който си записвах
първите ми усещания за определена ситуация. Тоест това, което то е много кратко. За това казвам, че е много трудно. Това ми беше доста по-трудна задача. Но правиш целенасочено. Записвах си всяко едно нещо, което съм усетила, като дали ще имам усещане, че някой ще ми се обади. Дали ще имам усещане, че ако това сега не го направя, няма да е проблем. Или няма значение. В смисъл, древни неща, дори древните неща са важни. И когато го разписах и видях всъщност, че честно казвам, там не си спомням колко беше като цифрово изражение, но беше много, беше нещо над 80%. Като видях в колко от случаите, това е така. Просто за мен вече нямаше този казус. Това не означава, че нали, ти не можеш да си пренебрегнеш природата. То е заложено като енергия в тебе, то се вижда в картата. Но има начин съзнателно да го изманипулираш, ако има потенциал в картата, разбира се. Това да се случи. Това не означава, че нямам такива пикове, не означава, че не мисля понякога за разни неща, но ми е много по-лесно да боравя с тая материя. Вече имаш доказателство, че тези две части може да се свържат. Да, и съответно, че лошите сценарии не се случват толкова лошо, колкото са примерно в моето съзнание. В главата. Да. И може да кажем, че едно от нещата, които астрологията може да направи, ти помогне да откриеш кои са силните страни. Абсолютно. Да. Всъщност, това е доста полезно и особено хора, които... Има много хора, които казват, аз нямам талант или аз не знам с какво да се занимавам или не мисля, че съм добра в нещо. Астрологията помага тези неща да се видят. Да, нужна е малко работа, т.е. то е свързано. Нека го обясним така. Има карти на хора, които са много ориентирани към действието. Те имат много огън в картата си. Такива хора имат нужда да се конкурират, имат нужда да изпъкват, имат нужда да състезават, имат нужда да са дейни с физическото си тяло. Такъв човек, дори да иска да се реализира в офис пространство, т.е. офисна работа, където ще трябва да седи зад компютър и така нататък, няма да му носи нужното удовлетворение. Т.е. астрологията може да насочи да се ориентираш към нещо, в което повече си в елемента си, повече ще гориш там. Докато пък има хора, които са с преобладаваща вода в картата си. Всичко свързано с водата в сферата на, примерно, на психология, на професионална реализация, свързана с интуитивност, с усещания, с задълбочаване в нещата. Нали, търси дълбочина, когато говорим за водата. Такива хора обикновено са по-сензитивни, по-чувствителни. Това не означава, че плачат постоянно. Това означава, че влизайки в една среда, те много попиват от емоционалния фон на другите хора, хората с които общуват. Такъв човек, примерно, ако го сложиш да се реализира или да живее дълго време с хора, които са много състезателно ориентирани, много конкурентни, които си подливат вода и така нататък, това супер много ще го капсулва, той човек ще го затвори. Той няма въобще да може да разгърне потенциала си, да покаже това, на което е способен. Но като един човек с огън, там ще му е супер. Мисля, това ще му е като мотиватор да бъде по-добър. И то тук идва елемента, че нямаме от всичко. Не винаги. Не винаги. Не. Има карти с недостиг на елементи. Много често даже има карти с недостиг на един елемент. Само за да дам яснота. Огъня го обсъдихме. Той е свързан с действието, с конкуренция и така нататък. Водата също. Земята е свързана с материалния свят и с притежанията, с сигурността. С това да установиш нещата. Такива хора са много добри изпълнители. Те не стартират лесно, защото липсва им увереност за това нещо, но ако имат стъпките, те са много постоянни и си следват нещата много съвестно. Въздушният знак е свързан с разума, с логиката, с комуникацията, с всякакви информационни потоци. Такива хора са много комуникативни и боравят много лесно с всякакви такива аспекти от човешкия живот. Така че има значение. Ако примерно на теб в картата ти липсва земя,
това означава, че на теб ще ти е лесно да стартираш неща. Бързо ще се запалваш по идеи, бързо ще искаш да стартираш проекти, да си навсякъде и така нататък, но ще ти е трудно да си задържаш вниманието. Ще ти е трудно да бъдеш систематичен в това, което правиш. И последователен. По същия начин е както това, което коментирахме за мъжката и женската енергия. Когато се забележи, някой човек забележи, че в картата си има недостиг на въпрос на енергия, начинът той да си я набави е често, когато го прави чрез хора отвън. Тоест, ако аз искам да стартирам нещо, да се развивам професионално и ми липсва земя, ще се свържа с човек, който, примерно, аз ще задавам новите неща, аз ще гоня новите хоризонти на това, което правим, но ще има един човек, който ще се грижи за това постоянство, нещата да се случват. Има начин човек да го възпита в себе си, но пак няма да стигне тея величини на човек, който го има в картата си. Добре, ние казахме за огъня и за водата, а земята и въздуха как са като мъжка и женска енергия? Земята е женската, въздуха е мъжката. Земя и вода са женските, огън и въздух са мъжките енергии. Има логика. Огън е ориентиран към действието, въздуха към логиката, към разума. Двете неща са си абсолютно към мъжкия принцип. Да, тези неща са важни. В астрологията също има и така наречените главни оси в картата, т.е. от тези 12 дома има 4, които са много важни. Не, че другите не са, но те са така човек, който разбира на първо четене погледна карта, това е едно от първите неща, на които обръща внимание. Една от тези оси е асцендента. Предполагам доста от слушателите и зрителите са чували за асцендент, питали се какъв има асцендента, знаят си го и така нататък. Асцендента всъщност е изгряващия знак в момента на раждането на източния хоризонт. Освен това, което е масово в интернет като информация за асцендента, че те определя характера ти, че определя физически как изглеждаш, че е свързан с характеристики на личността и така нататък, има някои две важни неща, според мен, които бих искала да кажа. Едното е, че асцендента всъщност това е задачата на душата в този живот. Тоест, ти раждайки се на земята, имайки тяло, физическо тяло, ти всъщност си поставил някаква задача. И асцендента показва тази задача. Така, всеки човек, връщайки се назад, ако се замисли, може да се даде сметка, че има така наречените моменти на усещане, че му предстои ключов избор или че прави ключов избор в живота си. Асцендента много помага тези ключови избори човек да ги вземе по-лесно. Сега, първо под ключов избор да дам малко пример какво визирам. Ключов избор може да бъде, ако примерно живота ти се стича без особени сътресения, първи ключов избор може да бъде какво примерно ти да учиш, за да може после го превърнеш в професия. И за някои хора може тук да е казуса дали да изберат нещо, в което горят, което усещат като тяхно призвание, или да е нещо, което ще е доходоносно. Доста хора имат такива чуденки. Също ключов избор може да бъде дали да останеш в връзка, но да се лишиш примерно от възможност за професионална реализация. Особено ако това е свързано с заминаване в чужбина и така нататък. Може да е свързано с това вече, ако си създал семейство, дали да го напуснеш или да останеш. Това са така наречените ключови избори, в които човек има усещане, че взимайки това решение, живота му ще се стече според един избор една посока, според друга съвсем друга посока. И обикновено човек му е трудно. За да няма така наречената повторяемост на тези моменти. Какво означава това? Ако вземаме първия пример с избора какво да учим. Ако аз тогава избера примерно, избера материалното. И това не е задачата на душата ми. Според определени години, това зависи от планетите, може да са 7, може да са 12, може да са 14 и така нататък,
аз съм изправена пред същия избор. Той ще случи нещо в живота ми. Дали ще, ако съм избрала за пари, в един момент след 7 години или след 14 години, аз съм пред бърнаут, не харесвам това, което правя, чувствам се мега изтощена, тялото ми ме спира, аз трябва да взема решение. Вече съм принудена да взема и аз взимам друго решение. За да няма тази повторяемост, избора е добре да се взима през енергията на асцендента. Тоест, ако в тази ситуация, която казах с избора какво да правя, моя асцендент е лъв, това означава да следвам повика на сърцето си. Това означава да не се осланям толкова на рационалното, да не се осланям толкова на фактите, да не се осланям на това, примерно, дали избора ми по някакъв начин би обидил някой, ами да следвам сърцето си. Това, което усещам. Ако обаче асцендента ми е свързан с земен знак, примерно Козирог, тогава за мен да изкарвам пари би било доста важно. Тоест, на мен материалната сигурност тогава ще ми е важна. Аз дори да правя това, в което се чувствам добре, ако ми липсват пари, аз няма да се чувствам достатъчно удовлетворена. И това е много специфично. Сега, отново уточнявам. Тук ги разглеждаме нещата на парче. Ти можеш да имаш асцендент лъв, но тъпък да имаш много силна карта в земни знаци и тогава вече нещата се разглеждат в друг контекст. Но го давам, за да има някаква яснота за това, което говорим. И от тази гледна точка асцендентът е много важен. Помага човек по-лесно да излиза от тези ситуации, в които се чуди по кой път да поеме. Другото, което е интересно за асцендента и не е толкова достъпно като информация, е свързано с това, че асцендента дава информация за впечатлението, което правим на хората, но те не са най-близкия ни кръг. Тоест не са не е партньора ни, не са хора, с които живеем, не са хора, с които прекарваме страшно много от времето си. Точно обратният знак. Асцендента всъщност дава информация за енергията, която проявяваме с тези близки хора. Това са, така да го кажем, ако имаш асцендент Везни, винаги знака срещу него е Овен. Те вървят по двойки. Няма как да е нещо различно. И те са противоположни енергии. Везни е свързана с Венера, с любов, с хармония, с баланс. Овен е свързан с Марс. За война, с конфликти, с спор. Предполагам, доста хора са чували много често обратна връзка, особено от партньорите си. Ти навън си един, вкъщи си съвсем друг човек. Това е напълно нормално и то се обяснява точно от тая ос, асцендент, десцендент. Защото е толкова заеманен човек с асцендент Везни. Той навън би бил комуникативен, харизматичен, не би влизал в конфликт, освен ако не се налага. Би бил балансьор, медиатор в ситуациите. По-леко би излизал от тях. Докато вкъщи, в дома си, той ще е Овен. В смисъл, не махаме всички останали неща, но много ще проявява тази енергия. Какво означава? Че той там ще иска да води, ще иска да е лидер, ще иска да случват нещата по неговия начин, ще си ги гони, ще си ги изисква. Овена се свързва малко свързва с военните. Тоест, така може човек по-лесно да си го визуализира. Едното е човек, който е лек като характер, другия човек е доста... Овена е доста инатлив. Иска неща да се случват по неговия начин. И това е нормално. В крайна сметка енергиите ти не си само едно. Нали, трябва да има някакъв баланс. Не може да е само едното. Разбира се, в този случай Овена ще има малко повече. Нали, ще ги прави нещата, но през комуникацията доста ще говори. Защото асцендента Везни не го махаме. Той си остава там. Нали, не изчезва от картата на човек. Има си своя нюанс, но да, това е интересно да, като информация. Да, това ще трябва пак да го изслушам, да го разбера и аз за себе си, но добре, нека да за това, което казахме за наталната, нали, за рождената карта, натална карта, да започнем да влезем в най-базовото нещо, което всеки е чувал, нали, зодията и тя какво представлява. Или по-скоро може пак да кажеш неща, които не са чак толкова известни, както пеше за асцендента. Да, за зодията, в интерес на истината, дори когато
консултирам някой, отделям малко внимание на тази част. Казвам, разбира се, според това къде е поставено, в кой дом, какви аспекти има. Нали, аспектите, неща ги разглеждам, но за самия знак не съм забелязала, че хората доста са зачели по тая тема и са чували неща. Можем да обърнем внимание малко на двете кармични разположения, не за друго, защото смятам, че те за повечето хора са по-в неосъзнатата им страна. Добре, какво е това? Сега ще обясня. Така. Двете, те са много кармични разположения, но на две специално бих искала малко да отделя внимание. Едното е Северен лунен възел и Южен лунен възел. Това са две точки. Те отново са както асцендент и десцендент една срещу друга. Тоест те вървят в двойка. Няма как да са различни конфигурации. Южният лунен възел дава информация за опитности, които човек е натрупал в предни животи. Тук отварям една скоба. Астрологията стъпва на теорията за прераждането. Тоест, няма как. Това е. Вярваш, не вярваш, астрологията стъпва на тая теория. Така, Южният възел дава информация за тези опитности, които си натрупал и те са ти много познати. Там се чувстваш в зоната си на комфорт. Там нещата се случват лесно за теб. Северният лунен възел са точно обратните качества, които ти се очаква да развиеш в този живот, за да постигнеш, в смисъл, да разгърнеш пълния си потенциал. И защо смятам, че това е интересно? Интересно е от гледна точка, че малко обръщам внимание на тая част на астрологията, която според мен лично е много полезна и тя е да можеш да си дадеш отговор за неща, които за които не се познаваш. Тоест не са ти толкова... Не е материя, с която си наясно. Тоест ти можеш да знаеш, примерно, че избухваш от това и това, не обичаш несправедливости, това ти е важно, това ти е важно, но специално за Северния и Южния лунен възел е малко по-различно. Там не ти е толкова ясно. И сега ще дам пример. Ако, примерно, имаш Южен лунен възел в Близнаци, това означава, че в преден живот ти си прекарал много време в опитности, свързани с разума, с логиката, с комуникация с хора. Тоест, бил си, примерно, учител, бил си търговец. Отделил си много време ти да усещаш хората чрез комуникация. Тоест, да, примерно, ако си бил учител, си отделил много време да разбереш как да предадеш материал, за да може децата да го усвоят. Ако си бил търговец, си отделил много внимание на това да разбереш какво иска другия човек, за да може да му го предложиш и да ти се случат нещата. И съответно, когато се родиш с такова разположение, обикновено, особено към 20-20 някоята година, всички неща, свързани с това, ти се отдават много лесно. Лесно комуникираш, когато искаш нещо от някой, ти не влизаш в спор, в аргумент, ами предусещаш какво той иска да чуе, поднасяш му го и нещата се случват в твоя полза. Другото, което е свързано с това разположение, че човек обикновено преди да вземе решение иска да бъде максимално информиран. Тоест, решавам да си купувам нещо, аз няма просто да вляза в магазина и да си го купя, примерно техника. Ще направя проучване. Ще проверя нещата. Мисля, мен информацията ме успокоява. Тя ми дава спокойствие, че правя правилния избор. Обаче, Северният лунен възел е в Стрелец. Тоест, аз всъщност в този живот трябва да развивам точно обратните качества, които са свързани с интуицията, които са свързани да взимаш решения на база вяра, а не на база логика и факти. И тук вече идва този момент с трудностите. Защо? Защото обикновено към 20-20 някоята година, когато действаш според енергията на Южния си възел, нещата ти се случват. Примерно, когато се информираш за това, което искаш да направиш, тази информация ти е достатъчна и ти лесно преминаваш към решение. Но в един момент това не е достатъчно. Ти имаш нужда от повече презастраховане, имаш нужда от повече информираност и така нататък. Ако преди ти е било по-лесно да убеждаваш хората, когато предусещаш какво искаш да, какво искат да чуят, в един момент това ти става трудно, вече не се получава толкова лесно. И тук е момента, в който започваш да излезеш от зоната си на комфорт. Трябва да развиваш Северния си лунен възел. Сега, малко абстрактно, когато се каже да взимаш решение интуитивно, да ги взимаш на база усещане,
Нали? Затова ще дам един пример. Така си го представи. Ако ти имаш много натоварена седмица и всичко ти е много важно през тази седмица и се прибираш вечерта, обаче ти звъни приятел, който не си виждал отдавна. И той ти казва, хайде да се видим, сега мога. Ама към когато имаш това разположение, това, което се случва в главата ти, започват да се прехвърлят плюсове и минуси. Тоест, съм много натоварен, сега е примерно само вторник, ако сега изляза и ока с нея, дали ще успея да спра всички неща през тази седмица. Обаче си, това си казваш. Да, обаче, сега той е свободен, сега мога да го видя, ще изпусна ли възможности. Ако не се видя с този човек, кога ще мога да го видя пак? Цялото това нещо е процес, който е свързан с южния унен възел. А когато трябва да развиваш северния си, това, което се случва, е в момента, в който ти звънне телефон и този човек ти пусне предложението, ти имаш вътрешното усещане, кое искаш да избереш. Малко може да се обясни с хвърлянето на монета. Когато хвърляш монета за избор, ти обикновено докато пада, знаеш кое искаш да се падне. И ти всъщност тогава взимаш решението. Горе-долу е същото и това, за което говоря, с разликата, че е малко трудно и затова един начин е човек да си ги изказва нещата на глас, т.е. казваш си двата варианта на глас. Искам да остана вкъщи, искам да изляза навън. Обикновено това, което не резонира с вътрешната ти истина, гласът ти леко се спира. Мисля, има едно такова леко, или е по-заглъхнало, или малко се спира и така можеш да се ориентираш и да го усетиш. Другото, което е важно е, че когато, примерно, сега говоря за конкретно за това разположение, близнака е много свързан с лъжата, защото той има две лица. Той за себе си не лъже, защото просто сега поддържа едната гледна точка, след малко поддържа другата гледна точка. Хора с такова разположение, те в миналото са били много добри в това да лъжат и да мамят. Когато си с северен лунен възел в Стрелец, това е противопоказно. Ти трябва да си честен. Като тук идеята обаче е си честен най-вече със себе си. С това, което искаш, с това, което желаеш. И когато искаш да се заявиш, просто го казваш, не се аргументираш. Когато имаш такова разположение, такива хора много се обясняват. Когато искат да го избегнат, в смисъл не живеят спрямо енергията на северния си лунен възел. Примерно аз ти казвам нещо. Искам сега да отида на кино. Ти ми казваш, не мисля, че е подходящо. И аз започвам. Искам да отида на кино, защото не съм ходила от 3 седмици, не знам кога ще мога да отида. Цялото това обяснение при северния лунен възел Стрелец излишно. Казваш това, което чувстваш и в момента, в който го правиш, започваш да виждаш как хората много по-лесно отстъпват и ти дават нещата, от които имаш нужда. И затова смятам, че това разположение специално е много важно. Човек да е наясно с него, защото страшно много помага, когато го осъзнаеш. Какво е необходимо да развиш като умение в себе си? Да, да. И да излизаш от зоната си на комфорт. За неща, които не са твоите. Защото ти имаш съпротива. Ти не го усещаш. Ако аз съм човек, който стъпва на логиката и това за мен е работило 25 години, защо да правя нещо различно? Няма смисъл. Защото е работило. Точно така. Обаче в един момент той започва да не ми носи тая пълнота, която искам или не толкова добри резултати, но аз имам съпротива. Смятам, че просто трябва да задълбая повече по този начин. Това познание може да ни помогне по по-качествен начин за нас да направим, когато е необходимо промяна. Да. Да. За мен лично е като компас да знаеш дали това е нещо, което наистина не е твоето, или е нещо, за което просто имаш съпротива. Това е нещо, в което не се чувстваш свой води, но пък би било много добре, ако си го развиеш. Тоест е важно да го направиш. Точно така. И т.е. това може да ти помогне да цялото море на възможности, които има да се фокусираш. Да, там ще е дискомфортно, да може да полагаш системно усилие, да знаеш, че те ще се отплатят в един момент. Да. Абсолютно. Mm-hmm. Абсолютно. Окей. Добре за
Затова искаш още нещо да добавиш или да преминем към нещо? Не, освен ако ти нещо нямаш като въпрос. Не, не, не. Следващото нещо, което знам, че ти сме си го задали като точка, е Луната. Какво представлява? А, да, за Луната ти го написах, защото ние няма как да разгледаме всички планети за какво отговарят и да дадем някаква информация, но за Луната специално исках да кажа следното. Луната отговаря за интуицията, за емоционалния ни свят. Най-вече за това как ние емоционално се чувстваме сигурни. Тоест, че за нас ние сме се погрижили за себе си или другите са се погрижили за нас. Това е начинът, по който ние даваме грижа на другите. Много е важна, но отделно тя дава информация за майката на човек и по-точно как той възприема майка си. И защо казах, че за мен е интересно? Защото когато се наблюдава в карти на двама човека, които са израснали в едно и също семейство, с една и съща майка, много ясно се вижда как децата възприемат майката по съвсем различен начин. Според това Луната в кой знак е? Тоест, може да имаме две сестри, на едната жена Луната да бъде в Дева, а на другата да бъде в Телец. Да, и двете луни са земни, двете са насочени към женската енергия, но има огромна разлика. Едната жена възприема майка си като много критична, като много изискваща, много ориентирана към реда, да се случват нещата по определен начин и така нататък. Другата, която има луна в Телец, точно обратното. Тя възприема майка си като мека, като грижовна, като създаваща уют. И това е много, много интересно да се види какви разлики дава във възприятието на хора, които са израснали в едно и също семейство, с една и съща майка, но я виждат по съвсем различен начин. Възприятието? Да. И то това чисто емоционално или като цяло като поведение? Често е... То е обвързано. Мисля, ти ако емоционално го почувстваш по този начин, то в един момент започва и да има някакво... чрез някакви действия да се изразява, но при всички случаи започва емоционално как ти го усещаш, защото ако аз имам усещането, че майка ми изисква прекалено много, това не означава, че тя примерно към мен адресира повече тези неща. Сега зависи от картата на човек, може и да е така, но не е задължително. Но може всеки път, когато тя се обръща към мен с някакво молба, или да ми обръща внимание, защото аз да го усещам по този начин. Как ние възприемаме тази информация? Точно така, как я възприемаме, да. Като примерно другото дете, може да не го възприема така, може да го приема като грижа. Тоест, примерно, че майката иска да обърне внимание това нещо и оправи позицията на това да се погрижи за теб. Така че това е доста интересно. Как възприемаш информацията, която идва към тебе? Да, и на база тази информация може ли с времето да променяш? Мисля, какви са стъпките да промениш начина, по който възприемаш, или по-скоро това е като такава дефолтна настройка в нас самите? При всички случаи, когато имаш по-предизвикателно разположение в картата, няма как да го заличим напълно. То си седи там. Въпросът е доколко може да му се повлияе, много зависи. Наистина от самата карта, специално за Луната, тя се движи много бързо, може да прави аспекти с доста планети, които много да променят картината, и вече се гледа и потенциал в цялата карта. Дали има някъде, където можем да се хванем за нещо и да се опитаме да направим това, което казах по-рано, да изманипулираме малко съзнанието, да си поставим за цел да го променим това, като си го обясним и направим конкретни стъпки. Това да се промени. Тоест, ето, давам пример. Ако аз смятам, че майка ми е прекалено критична и това усещам супер силно в себе си. Това ме кара да се чувствам неудовлетворена, да смятам, че това, което правя, не е достатъчно и така нататък. И аз съм го осъзнала това нещо. И ако в моята карта, примерно, има разположение, което е много силно по отношение на комуникацията, аз мога чрез комуникация да се опитам да си изчистя този проблем с нея. Тоест да вербализирам това, което чувствам.
да обясня, примерно, че тя казвайки това, това ме кара да смятам, че не съм достатъчно добра. И съответно да получа обратна връзка, че човека визира нещо съвсем различно. Затова казвам, много зависи от картата. Тоест, на база това човек може да тръгне по различен механизъм за справяне. Точно така, да. Тоест, може примерно през действие или през нещо, което да му помогне да изгради различно възприятие за ситуацията, в която да се намира. Да. Да, това е... Много е важно да се види потенциал на цялата карта. Къде му е силата на човек? В кое му е силата? Да, и нещо, което е чудно сега през целия ни разговор, е точно тази връзка между емоционалност и разум. И как това може да е двустранен процес. Тоест, понякога емоцията може да насочи в правилната посока, но понякога чисто през разума да почнеш да правиш съзнателни действия, които да ти помогнеш с времето да се чувстваш по различен начин. Да, при всички случаи, ако искаме да променим нещо осъзнато, то трябва да мине през разума. Мисля, през логическото. Ако е интуитивно усещане, там нещата случват много по-лесно. Там не е нужен този процес. Докато разумът е това, с което можем да боравим, за да целенасочено да полагаме усилия и да следваме стъпки, за да се справим с нещо. И то е след като си го обясним. Тоест, да. Но пак казвам, много, много зависи от картата на човек. Има хора, чието карти са много интуитивни. Те нямат нужда от това. Целият този разговор дори направо ще ги така затормози доста. Защото те се движат в ежедневието си много на усещания. Мисля, когато имаш силна интуитивна страна в карта си, но доста силна, говорим наистина това ти е като основен елемент в картата, за тебе тогава въобще и времето е малко по-различно понятие. Тоест, ако го усещаш, че не трябва да бързаш, ти не бързаш. А ако го усещаш, че трябва да си някъде, ти просто си някъде. Нали, такива хора, обикновено наблюдайки ги отстрани рационални типове, примерно ти каза, че си рационален, те ще си казват, че малко се движат безцелно. Ама не е така. Те си имат вътрешно усещане за това, кога трябва да се понапълнат малко, кога трябва... Не казвам, че е лесно, там имат други пък предизвикателства, но искам да кажа, че не за всички рационалното работи. Да, и то на база, нали, те възприятия човек как малко устроен, например, за друг човек да получава повече информация ще е много ценно, за да може да точно разбере. Така. Да, точно така. За да може да има с какво да борави, на какво да стъпи, за да си изгради някаква логика за нещата и да ги следва. Да има смисъл за него, иначе няма мотивация да предприеме някакво действие. Точно така. Да, защото и то според мен е един такъв тип, нали, познание за нас самите и за другите хора. Може да ни помогне за това да, нали, да разбираме в какви конфликти влизаме и каква е причината да влизаме. Точно така. Да. Защото много често е просто, че има разминаване на това малко как влизаме в границата на другия човек или че всъщност имаме желание другия човек да направи нещо за нас, но не го казваме на неговия език. Да, това доста е свързано с позицията на Венера в картата. Тя дава информация точно за тези езици на любовта, с които борави психологията. Може да разкажеш малко повече? За това? Да, Венера е планетата на любовта. Тя в наталната карта отговаря и за парите. Нали, не е само за любовта, но сега в случая говорим за любовта. Според това Венера в какъв знак е, дава информация за това как обичаме, т.е. какъв е нашия език на любовта, насочен към другите и съответно по какъв начин ние се чувстваме обичани. И когато Венера е свързана с земните знаци, тя примерно е много ориентирана към езика на подаръците. Дори те да си сантиментални, т.е. трябва да е свързано с нещо материално. Или другия вариант е да човек да ти улесни ежедневието, т.е. да направи нещо, с което да ти улесни ежедневието, да ти сготви, да те посрещне, да ти сглади. Нали? За такива хора тези два езика на любовта са много важни. Когато имаш Венера в земен знак. Когато, примерно, имаш Венера в огнен знак, тогава за тебе е важно да има страст.
тебе е важно да има непредсказуемост, да има повече споделено време, там физическото докосване също е важно. Въпреки, че физическото докосване, то е и при земята, и при... нали, то е горе-долу, като изключим въздушните, насякъде фигурира по някакъв начин, но дава информация за това, примерно, ако един човек е с Венера в Овен, този човек много бързо се влюбва и много бързо разлюбва. И той има нужда от директен начин на показване на любов, открит. Тоест такива заобиколни неща, по-скрити, по-недиректни. Там този човек не ги разбира. Мисля, за него ти не проявяваш интерес. Нали? Mm-hmm. Там трябва да си доста по... да кажа, настъпателен, да ги показваш нещата, да показваш желанието си. Ако пък имаш водна Венера, тогава си повече ориентиран към емоционално да усетиш човека, да се усетиш разбран и слушан. Нали, не казвам, че другите хора нямат нужда от това, но просто това е начинът, по който най-силно се влюбваш и нали, най-го жадуваш, най-го искаш в другия като споделеност. Това е начинът, по който ти го искаш. Това е начинът, по който ти искаш да получиш тези знаци на признание. Да. И обикновено ти така го даваш. Mm-hmm. Нали, ти изхождаш от това, че това, което искаш да получиш, очакваш, че и другите хора искат да получат същото. И възможно е тук точно да се пораждани от основните конфликти в взаимоотношенията и специално във връзка е точно, че има разминаване на това как желаем да получим и какво всъщност другия човек ни дава. При всички случаи има значение, но вече ако се разгледа партньорство между двама човека астрологично, там има страшно много фактори, които се гледат. Mm-hmm. Защото, примерно, вие езиците ви на любовта може да са в синхрон, т.е. да са окей, да се разбирате, но пък емоциите, луната да ви е много различна. Тогава ще има повече страст и по-малко усещане, че другия го е грижа за теб. Mm-hmm. Нали, затова се гледа винаги в цялост картата, но при всички случаи, ако човек борави с тая материя или се интересува от астрология, това може да му каже много за човек. Мисля за това как иска да бъде обичан, какво да направи, за да го зарадва. Mm-hmm. Тоест на един човек с Венера във въздушен знак, той обича да чува неща. Той обича примерно... много да му се обаждат, много да му пишат, нали? Да има такъв обмен на комуникация, някаква интелектуална стимулация, там и хумора е много важен. Тоест, такъв човек, колкото и скъпи подаръци да му правиш, той няма да се впечатли. Нали? И астрологията може да помогне за това по-бързо да си отговориш на някои такива питанки в взаимоотношенията. Да, разбирам. Добре, това го разгледахме. Има нещо друго, което виждам тук, което не сме. МЦ. Какво означава това? Да. Сега. Структурирано, обаче със съкращения. Да. Така, медиум цели, това всъщност е една от тези четири главни оси, за които споменах по-рано. Ние от тези оси до сега кое разгледахме? Асцендент, десцендент и сега разглеждаме медиум цели. Добре. Да. Четвъртата, ако искаш, може и да не я разглеждаме. Ще разгледаме. Да. Така, медиум цели е свързана с призванието на човек. Това е най-високата точка в хороскопа. Представлява все едно каква ти е възможността за максимален потенциал. Нали, пак изкарано от контекста. Няма как, за да дам някакви примери, няма как да случат нещата по друг начин, но това медиум цели не е единствената точка, която дава информация за примерно с какво се занимава човек. Защото малко като кажем призванието на човек, човек веднага го свързва с професионалната си реализация. Mm-hmm. Не е. Втори дом също се разглежда, шести дом също, втори дом са парите, шести дом са задълженията. Тоест нещата, които ние правим, особено ако не ставам про за собствен бизнес, ми сме служители някъде нети и съответно медиум цели, това е десети дом, това е призванието на човек. Там, където той може да постигне най-много. Понякога медиум цели може да е свързано с това, че на тебе най-голямото постижение или това, в което си най-добър, може да е свързано с това, станеш родител. Mm-hmm. Тоест не е задължително да бъде професионално изразено. И като цяло тая точка дава много информация, особено ако човек иска да разбере с какво точно се занимава. Понякога призванието ни не е това, с което си изкараме хляба, но е нещо, в което искаме да инвестираме много време и ни зарежда да се чувстваме добре.
И то, тук специално астрологията и тези разположения, всичко това може да даде отговор на това човек как може да намери баланс между всички тези неща. Дали е възможно за даден човек, нали, да има баланс между това, което е всъщност призванието му и друго нещо да е нещо, което му дава прехраната и му дава средствата. Да, много зависи от цялата карта. Виждайки карта, добър астролог веднага може да каже този човек дали има капацитета да се занимава с собствен бизнес, дали има капацитета да се занимава с повече от едно нещо. Не всички хора могат. Нали, не всеки има енергийния ресурс и въобще, как да кажа, би поддържал мотивация да се занимава с две неща едновременно или три. Но ако това се вижда като потенциал в карта, при всички случаи може да се насочи. Тоест, картата може да даде някаква информация, примерно с коя от двете сфери би могъл да изкарваш повече, но в коя повече гориш. Или понякога няма нищо лошо от тая, в която гориш, да и тая сфера, от която да си изкарваш прехраната. Да, всъщност това може да не съвпада, нали? Смисъл. Може да не съвпада, да. Много зависи от картата. Прогностиката в астрологията, нали, когато се прогнозират събития, вече се занимава с това да се види дали, защото има много хора, които до доста дълъг период не се занимават с призванието си, но това, което правят, много им спомага после да станат толкова добри. И, примерно, се вижда в астролията, кога ще имаш такава преломна точка, в която можеш да смениш курса. Но, пак казвам, много зависи от самата карта и от потенциала в нея. Не при всички е така. Някои са си доста последователни. Нещата са по-така ясни и категорични. Други карти може да има доста интерпретации. И там вече човек може да бъде насочен. Как може да взима, избори? Ми да, примерно при мен са идвали доста хора, които заради това, че в картата си имат аспекти, които показват неувереност, липса на решителност, смятат, че нямат потенциал да се занимават с нещо свое. Но самата карта е активирана в това. Тоест има разположение, което показва, че ако този човек иска и съответно вече прогностично се вижда кога евентуално би могъл да събере смелост и така нататък, нещата ще се случат. Да, като кажеш, нали, за това за прогнозиране, според мен това си е някаква тотално друга сфера. О, да, да. Това е вече съвсем различно. Да. И той, за да имаме добра прогноза, трябва много добре да познаваме картата. Тоест, тези потенциали, силни страни, слаби страни, съпротиви. Защото без тях няма как да се случи. Заради това, тези всичките неща, които говорих за енергиите, за стихиите, според това ти каква преобладаваща стихия имаш, т.е. дали е повече огън. Ако е повече огън в прогностиката, ти много по-бързо, когато се случват определени разположения, ще преминаваш към действие. Докато ако е земя, ти не искаш да се промени, в смисъл промяната те плаши. Там ти стискаш. И планетите, те се движат напред, в някакъв момент се връщат назад, после пак се връщат напред. И ти обикновено тогава, ако огненият знак при първото минаване на планетата през въпросната точка, която активира събитие, реагира, земния знак чак на третия път. Или чак когато тая планета отминава. Тоест там обикновено имаме, може би трябва да променя нещо. След това вече планета тръгва назад. Не, толкова трябваше да променя нещо, щеше да се случи нещо, няма да променям нищо. След това планета пак минава напред, случва се нещо и ти си добре, може би наистина трябва да направя нещо, но ще изчакам да видя дали още нещо се случи. И вече чак тогава, когато мине планета, и това понякога може да продължи година, година и половина, две, зависи от движението. Така че това е важно, да се познава самата карта и човек от какво се мотивира. Има хора, които се мотивират повече от вътрешни стимули. Тоест, те се чувстват некомфортно, имат нужда от промяна и преминават към действие. Има хора, които докато обстоятелства отвън не ги принудят, те не преминават към действие. Кое е водещето за този човек? Да, вижда се. Картата може да се види дали си повече насочен към... То може да се види дали си по-интроверт или екстроверт, но може да се види дали си по-насочен към вътрешния си свят. Тоест, ти за себе си да си гониш определени неща и да искаш да се случат. Или е нужно нещо отвън да те побутне. Тоест, да те принуди да излезеш от зоната си на комфорт. И това е важно, за да направиш добра прогноза, е много важно. Да, но това вече си казваме, че е нещо... Да, друга, нещо, да, друга тема. Нещо там. Да.
Кристина, много ти благодаря за разговора. Но мисля, че всичко засегнахме това, от което си бяхме, това, което си бяхме за, така, разделили като точки. Вярвам, че се получи страхотно и че една от, от моя страна целите на този епизод беше точно да може да, дадеме информация на хората, да дадеме тази различна и по-задълбочена перспектива и вече на база тази по-задълбочена перспектива всеки да, нали, да възприеме, дали иска да приеме тази информация, дали това може да свърши нещо в живота му или просто да, продължи напред по начин. Мисля, без да, без да възприеме това. Абсолютно. Да, всеки за себе си трябва да намери това, което работи, успокоява го и го кара да му случват нещата по-лесно. Много ти благодаря за разговора. И аз много ти благодаря. Благодаря на вас, че слушахте и гледахте този епизод. До следващия. А също така може да подкрепите подкаста в Patreon или да станете част от обществото, което развиваме с Аги в Discord. До скоро!